Аз знам, че винаги зад злото стои една огромна болка, която аз я съжалявам искрено и затова я отвръщам с добро, защото знам, че дори някой да е бил твърде зъл с мене, аз съм твърде свързана с Вселената, както се казваме, псуват в очите и буквално са груби с мен, много повече ги уважавам и ги обичам, отколкото хора, които не са истински с мен, колкото и да си красива, както и да изглеждаш, каквато и дубайска принцеса да си, в един момент хората те усещат като паразит, когато виждат, че не, ги, че не се интересуваш от нищо друго, освен от портфейла им. Здравейте, скъпи зрители на рубриката Lifestyle на Марица Подкаст. Днес любезна домакиня е Grand Hotel Astoria и на гости ни е Теа Де Анджелис. Благодарим, че си днес наш гост. Как се чувстваш при нас? Много добре. Отдавна не може да се засечем с вас. Толкова време се разбираме. Ами ти си вече доста желан гост. Ами май така се оказва. Всяка седмица почнаха интервютата. Добре, кой е въпросът, който би те отекчил? Най-задаваният въпрос, който не би искала да ти задавам. Не знам, не съм се замисляла по въпроса. Може да опитате. Добре, т.е. няма дразнащи въпроси. Ами най-вероятно има, просто нямам идея кои сте. Сигурно ще изкочат в последствие. Добре, разкажи на нашите зрители, коя всъщност е Тея? Тея като човек, като личност? Точно или Тея? Така. Да. Интересен въпрос. Ами просто Тея всъщност привидно не вдъхва много доверие, изглежда малко експресивна, не се взима на сериозно, обича да се шегува и така нататък, но всъщност крие една дълбочина в себе си и няма нищо общо с този образ, който привидно виждат хората първоначално. Всъщност Тея често я определят, нали, като забавната, като шегаджийката и така нататък, но всъщност всеки, който я опознае, не знам защо говоря за себе си в трето лице, просто така зададохте въпроса, нали, когато ме опознаят, хората всъщност виждат нещо по-различно, но може би това е нормално, защото аз по някакъв начин малко по-различно изразявам себе си, чувствам се за хумор, обичам да се самоиронизирам и по някакъв начин хората често това не го разбират. Сега забелязах, както съм малко повече в публичното пространство, че така че наистина доста хора не ме разбират, но и доста хора виждат истинската Тея, т.е. малко нещата са 50 на 50. Хората хем виждат искреността ми, това, че съм прозрачна, т.е. каквато емоция изпитвам, просто я казвам, дори с риск я показвам, дори с риск да изглежда на някои хора странно, налудничево или нали, твърде дързък хумор и така нататък. За хумор е точно така, но това, което аз забелязвам и в твои предишни интервюта и в предавания, ти говориш доста на място. Обаче, разкажи ми за приятелството. Кой човек може да ти бъде на теб приятел? Като характер, мъжете ли предпочиташ в приятелски кръг или жените? Как се чувстваш в компанията на двата пола? Всъщност аз съм доста приятелски настроен човек. Дори всъщност сега след последното реалити, в което участвах, имах възможността да се видя отстрани, да видя отношенията ми с хората, това как аз се държа с хората, как те ми отвръщат съответно на синхроните, виждаш какво реално те си мислили за теб. Аз осъзнах, че съм доста наивна. Винаги съм с бързи заключения за хората, т.е. виждам, срещам те теб, примерно Христ, че те познавам от повече време. И веднага той е много готин, страшен пич и така нататък. Съответно, по същия начин съм с момичетата. Тя е страхотна, много, много готина мацка, има какво да научиш от нея. Имате какъв обмен на интелект, емоционален, нали, обмен по някакъв начин да се случи помежду ви. Винаги съм веднага с бързите заключения от първата среща, но после така забелязвам, че всъщност това е било малко наивно, твърде бързо да по някакъв начин да заключвам кой какъв е и да лепвам, нали, етикет, че той е чудесен човек. Разбрах го това от последното реалити, тъй като дори една приятелка,
то се е ясно коя от първи момент, нали, когато сме били в стаята, сме си говорили, тя била приятелски настроена към мен, но още на първи епизод тя реши да ме злепостави пред камери. Тоест тя пред мен е една, но даде ли се възможност да ме злепостави и унижи, т.е. тя веднага се възползва от това нещо и после виждам по синхрони как всъщност каква е била истинската същност на това момиче. И това се случи дори два пъти в това предаване, нали? С две момичета, които аз наистина съм чувствала като хора, държала съм се като човек с тях, не съм го очаквала. И осъзнах всъщност, че по някакъв начин аз съм прибързани заключения, вадя съм просто наивно. Но в същото време аз усещам тези неща у хората, т.е. аз през цялото време съм усещала задните мисли на човека, но въпреки това от наивността ми съм се опитвала по някакъв начин да покажа, че аз съм наистина с приятелски намерения, с идеята да разобедя човека от задните си мисли, но всъщност то се оказва, че не всеки има такова добронамерено приятелско намерение. А това докосва ли си по някакъв начин? Ами, честно казано, все още ме докосва. Предполагам с времето ще спре да ми пука, ще свикна на хората, че не всички са добронамерени към теб, че не всички им пука да са приятелски настроени, защото аз примерно винаги съм смятала, че комуникацията, социализацията, това да имаш приятели, винаги те бута и ти помага напред, защото аз винаги съм била сам воин, не съм видяла много помощ, примерно, макар и материално от родители, от мъже и така нататък. Т.е. не ми е било водещо това нещо, винаги сама съм се справила, сама съм успявала напред. И всъщност съм забелязала, че приятелите са най-голямото богатство, което да имаш, точно заради което аз много ценя приятелството и винаги буквално съм била лоялна към моите хора и може би от желанието ми да имам повече и повече приятели и да се харесам на хората. Всъщност оттам идват прибързаните заключения и оттам идва и разочарованието, след което, както питаш, нали, дали ме докосва. Да, докосваме, но в същото време, когато всъщност това отношение говори за тях, не за мен. Тоест, когато ти постъпваш по даден начин, ти показваш какъв си ти като човек. Аз, постъпвайки добре с хората, които не постъпват добре с мен, показвам какво има вътре в мен. Аз не тая зло, нямам лоши намерения, не завиждам, не злобея, искам заедно да успявам с приятелите си, да се бутаме напред и да си помагаме и в същото време да се забавляваме, да ни е хубаво, да умеем позитивен обмен в какъвто и да било аспект. Да. Енергия, в какъвто и да било аспект, дали ще си помагаме, дали ще се забавляваме заедно, каквото и да е. А ти в такива моменти чувстваш ли се използвана, когато именно от твои приятели виждаш, или в случая от предаването, а виждаш, че хора ти правят едва ли не пиар на твой гръб? Или иска да изглеждаш чувствам, по-добре? Не говорим дори за реалитито. Аз през живота ми преди съм била още по-наивно, но това няма значение. Това си е моя грешка. Аз не мога да виня хората, че те не чувстват нещата, които аз чувствам. Това си е мой проблем. Аз по никакъв начин не искам да си изкарвам жертва или света вода, нали, не напита. Аз също си имам своите, нали, минуси, като всеки човек. Чувствала съм се използвала много от приятелите си, понеже аз съм имала така. Аз не обичам да имам много приятели, обичам да имам качествени приятели. Тоест, те може в момента да са повече, но има моменти, в които са били един, двама, трима, и съм си давала години наред целия свят за тях. Каквото има за мен, това и за моята най-добра приятелка. Където ми изкочи възможност, веднага и за нея. Извънка ми казвам, ви искаш ли тук да отидем заедно? Искаш ли да направим това заедно? Тоест, всеки един мой контакт, всяка една моя възможност, аз я подарявам. А добре, кое не би простила? Човешко поведение, грубо отношение, каза за приятелството също. Кое е нещо, което не би простила? Ето това, да не бъда оценена като човек, т.е. аз да се отдавам като личност, дали ще е към мъж, като жена, да отдавам енергия, да отдавам любов, да отдавам любовта в всичките измерения, защото любовта може да е, нали, като помощ, като материална подкрепа, като морална подкрепа и така нататък. Винаги да съм там. И да не бъда оценена накрая. И другото нещо, нали, естествено, никой не,
не обича лъжата, но мен примерно ме боли, когато някой не е искан. Тоест, аз уважавам приятелите си, които, както се казваме, псуват в очите и буквално са груби с мен. Много повече ги уважавам и ги обичам, отколкото хора, които не са истински с мен. Тоест, аз предпочитам да дойде да поговори с мен комуникация. Даже ако има правилната комуникация, по-добре, отколкото да ме напсува и да ме наругае, защото ще се нараня. Аз съм много чувствителна. А би ли му обърнала? Не, никога не отвръщам. Абсолютно хората, които ме познават, дори враговете ми, с които съм се карала и така нататък, с които те са имали проблем с мен, са на публични места или на някакви места сме били, в които те са опитвали по някакъв начин да ме провокират. Аз никога не съм била с намерението да отвърна на провокацията. До последно съм била, доколкото се може, дипломатична, доколкото се може, добро отношение. Понякога това може да изглежда на някой, все едно се оставам да ме мачкат, но това няма нищо общо с това да си мачкан и да си слаб. Има общо с това да си над нещата, да си великодушен и да виждаш, да осъзнаваш, да си с ясната представа, че този човек иска да те провокира. Тоест, той по някакъв начин иска да ме провокира и аз съм по-силна от него и няма да му дам това, което иска. Тоест, аз показвам напротив, според мен това е силата. Да не се оставаш на провокации, да не ти пука на тях. И много, много хора, които са имали проблем с мен, ще потвърдят това, че накрая са ме заобичвали и са ми казали, ти си много добър човек. Защото те са ме, все едно са ме, по някакъв начин са ме удряли, съм се опитвали да ме удари под кръста и така нататък. Аз винаги съм отвръщала с добро. И то е защото аз знам, че за цялото това отношение, за цялото това нещо стои болка, и то голяма болка, и аз обикновено съжалявам тези хора. И затова не виждам смисъл да отвръщам с лошо, защото те са достатъчно нещастни, че да го правят това нещо. Един човек, който се чувства добре в кожата си, който е доволен от себе си, който е щастлив по някакъв начин, от живота си, от нещата, които прави, никога не би тръгнал някъде да прави зло, някъде да по някакъв начин да нарани някой. Защо ти, ако си щастлив, ако всичко ти е наред, ако се чувстваш обичан, ако се чувстваш оценен, макар и да нямаш любов в живота, т.е. ти, ако чувстваш вселенската любов, любовта от приятелите си, любовта от кариерата си или от това, което правиш, защо ти е да ходиш и да правиш мизерия на някой? Защо ти е да ходиш да се заяждаш с някой? Аз знам, че винаги зад злото стои една огромна болка, която аз я съжалявам искрено и затова я отвръщам с добро. Защото знам, че дори някой да е бил твърде зъл с мене, аз съм твърде свързана с Вселената и това нещо се нарича инстант карма. Направиш ли ми зло, то веднага все едно го проклинам, то веднага му се връща, бе. И това историята в моя живот познава много такива случаи, които дори мога да разкажа колко са били апокалиптични. Буквално, т.е. моята е силна енергия, уж нали, добричката ми, която ме отвръща, всъщност така ти се връща, че все едно съм някаква магиоста, все едно веднага те проклина, не става нещо. Аз дори не го правя нарочно. Тоест, да, тоест по някакъв начин има някакви ангели там, дето ме пазят, които усещат, че аз не се защитавам, и те ме защитават. И аз знам, че по някакъв начин няма нужда да отвръщаш, защото по-гадно от това да ти го върне живота няма. И толкова ми е сладко после да гледам как тези хора страдат. Ето, и аз да покажа, че имам зло в себе си. Толкова ми е хубаво, че като видя, че съдбата ги учи тези хора, защото в крайна сметка то идеята е те да се научат и да по някакъв начин да израснат духовно и да разберат, че няма смисъл от това да си зъл, ами просто има смисъл от това да си по-добър в живота, по-добър за себе си, ти да помогнеш на себе си. И обикновено, когато се опитваш да навредиш на някой, нито ти печелиш, нито той печели. И общо взето ти губиш своето това време, вместо да развиеш себе си, го губиш, в смисъл, буквално го губиш, за да навредиш на някой друг, примерно. Когато се карам с някой или когато чувствам някакво напрежение, нещо се е случило, макар и малко, аз почвам, нали, тук едно да ме глозга отвътре и усещам някакъв тип напрежение, което мен не ми харесва и предпочитам да отида очи в очи, да се сблъскам дали с страха ми, дали с човека, с който имам проблем, дали с човека, който иска да ме пребие
и така нататък, защото и това се е случвало. Отивам при него и директно почвам да вадя картите на масата. Тоест аз не виждам смисъл това нещо, обичам, искам да резолвирам този проблем. Не виждам смисъл да аз да тая някаква енергия, той да тъди това нещо да се, да се оформя като една огромна е такава топка лека по лека и накрая да избухне. И по най-грозния начин това нещо. Затова още като е в зародиш това нещо, като някакво финно напрежение вътре, е добре да се изчисти, защото най-вероятно нищо не е чак толкова фатално. Общо взето, някъде бях чела или чула, че една такава приказка, че ако в момента си твърде разстроен за нещо, твърде ядосан за нещо, гръмнала ти е главата от стрес, от притеснение, от все едно живот ти се е сринало на този етап, в този миг. Ако това нещо след една година няма значение, ти в момента няма смисъл изобщо да се ядосваш за него. Тоест, буквално си губиш времето да се ядосваш. И да, много е лесно така да се каже сега тук, но когато си там в този момент, си го напомням, това ми не ми е много лесно да го приложа, на никой не му е. Но наистина, ако вникнеш по-надълбоко и това нещо след 3 месеца или след една година няма значение, значи проблемът ти не е голям. И колкото по-бързо се опиташ да намериш начин да дилуваш с него, да се справиш с него, толкова по-добре за теб общо взето. Смяташ ли, че в социалните медии и по-конкретно в Инстаграм има лъжа? Предвид това, че вече хората използват страшно много филтри, показват един така псевдо живот, който водят. То филтрите да бяха проблема. В днешно време това вече не е голяма драма. Всички използват филтри, всички дори аз, която примерно лично аз не обичам филтри, дори аз понякога си слагам финни филтри. Аз лично не обичам да си видоизменям чертите, защото си ги харесвам. Но имам приятели, които са супер красиви, въпреки това тотално си променят чертите на лицето. Не разбирам защо и те и така са си красиви. Лично аз предпочитам да са по-фини корекциите, защото, както казах, обичам да си изпъквам с личната си индивидуалност, такава каквато съм. Относно лъжата в социалните мрежи и като цяло този лъжлив, щастлив, луксозен свят, стандарт на живот. Аз лично напоследък все повече и повече, цял живот съм била в тези среди, сред модели, танцьорки, плеймейтки, които са този тип момичета. Но напоследък особено се сблъсках дори в това предаване с такъв тип жена, която иска да наложи все едно, че живее луксозен начин на живот, че живот е приказка и така нататък, но всъщност аз видях грозната истина на грозната страна на нещата, че изобщо не е така, както изглежда. И аз първоначално бях, вау, ма тя е страхотна, ма има какво да се научи от нея и така нататък. Всъщност, какво се оказва, че този тип жени често не могат да си, няма да говоря за конкретен човек, че този тип жени често през 2 дена не могат да си платят квартира, не разполагат със собствени пари, чудят се кой да им купи, да им наеме някакъв хотел, макар и в Дубай, за в последващите 3 дена, за да могат да оцелеят. След това, ако не им го наеме, изпадат в истерия, как ще живея, къде ще отида, те не разполагат със собствени пари, надявайки се да хванат някой богат мъж, защото не използват личните си качества, аз вярвам, че те ги имат. И че те имат своята, освен красота, и като казах красота, често този тип жени смятат, че ако нямат конкретните корекции, конкретните промени в лицето си, като ботокс, филъри насякъде по лицето и гърди и така нататък, все едно те се чувстват недостатъчни, нямат самоувереност в себе си, а често и след всичките видове промени по лицето и по тялото си, отново нямат никакво самочувствие, защото самочувствието им се гради единствено на повърхностни неща. Този тип жени се обославят единствено от материалното и секса и по никакъв начин не достигат до малко по-високо измерение, т.е. да по някакъв начин да се удохотворят, да имат други ценности в живота. Т.е. този тип жени често не могат да оценят истинското приятелство, истинската любов. Единственото значение за тях има
колко ти е дебело портфейла. И не осъзнават, че много по-щастливи ще са и по-богати ще са и ще имат всичко това, което реално търсят и искат, ако просто разчитат на своите качества, на за развитие в живота си. И самите мъже, които те търсят, много повече ще ги уважават и ще ги искат и ще ги задържат в живота си, т.е. тези богатите мъже, те няма да оценят някой паразит, защото буквално аз в тази моя приятелка видях един паразит, който просто се чуди къде да се приклещи, за да може да оцелее. И в мига, в който този паразит бива пропъден по някакъв начин, защото то в един момент биваш пропъден. Никой не иска паразити в живота си, а всеки, колкото и да си красива, както и да изглеждаш, каквато и дубайска принцеса да си, в един момент хората те усещат като паразит, когато виждат, че не се интересуваш от нищо друго, освен от портфейла им. Да. И не виждат някакво собствено желание за развитие, за стремеж към нещо, към някаква по-висша цел, към някакви по-висше, нали, развитие на вътрешните си качества по някакъв начин. Никой не би уважил. Особено хората с много пари, особено мъжете с много пари, е логично да те, за да ги имат тези пари, изобщо не съм съгласна, че винаги са ги изкарали по мръсен и по черен начин и че са лоши хора, както много хора мислят за богатите хора. Напротив, тези хора често са бачкали като животни, за да могат да изкарат тези пари.